Съдът Константин Хамзанов се смете по делото самодушност и за невиновен от това, че на 10.04.2016 година около 14.15 часа местността Кирилово, землището на село Добреново, община Малко Търново, се участие като извършител с неустановено в хода на разследването лице противозаконно лишило от свобода Абдула Исхаки, престъпление по член 142а, алинея 1, във връзка с член 20, алинея 2 от наказателния кодекс, поради което на основание член 304 от НПК го оправдава по така повдигнатото обвинение. Признава подсъдимия Петър Константинов Незанов със снета по делото самоличност за невиновен в това, че на 10.04.2016 около 14-15 часа в местността Кировград, землището на село Епенозово, община Малко Търново, в съучастие с неизвестен извършител, в хода на разследването противозаконно лишил от свобода Джаулик Дорост, престъпление по член 142а, алинея 1, във връзка с член 20, алинея 2 от наказателния кодекс, във връзка с член 23 от наказателния кодекс, поради което на основание член 304 от НПК го оправдават и така повдигнатото обвинение. Признава подсъдимия Петър Константинов Незанов със снета по делото самоличност за невиновен в това, че на 10.04.2016 година около 14-15 часа местността Кировград, землището на село Евранозово, съучастие като извършител с неустановено в хода на разследваното лице противозаконно лишил от свобода Саид Мухамад Саадат, престъпление по член 142а, алинея 1, във връзка с член 20, алинея 2, във връзка с член 23 от наказателния кодекс, поради което на основание член 304 от НПК го оправдава по така повдигнатото обвинение. Признава подсъдимия Петър Константинов Незанов със снета по делото самоличност за невиновен в това, че на 12.04.2016 година в апартамент в град Бургас на улица Ивайло, номер 44, етаж 2, без надлежно разрешително, държава високо рисково наркотично вещество, а именно коноп с мето тегло 1 грам 0,15 грама със съдържание на 5 от фидърка на вино 6,7% на стойност 6 лева и 9 стотинки, представляващо престъпление по член 354а, алинея 5, във връзка с алинея 3, във връзка с член 23 от наказателния кодекс, поради което на основание член 304 от НПК го оправдава по така повдигнатото обвинение. Установява приложените по делото веществени доказателства след влизане на присъдата в сила да бъдат върнати на подсъдимия Петър Незанов. Направените по делото разноски остават в полза на държавата. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране в 15-дневен срок, считано от днес от Бургаския окръжен съд. След постановяване на присъдата, съдът намира, че следва да отмени взетата мярка за неотклонение по ръчна гаранция, с оглед на което определи, отменя взетата мярка за неотклонение по ръчна гаранция. Определението подлежи на обжалване, седмодневен срок, ще има възраст. Бихте ли казали мотивите вашите? Ами мотивите ще ги видите в интернет, в законния съд. Просто обвиненията са няколко и ще можете да ги да се запознаете на интернет страницата. Да ги обобщите накратко. Обобщите се едно изречение, недоказано се явява деянието по отношение на трима.